Видео номер 3. Попълване на анкета за научния маркетинг на сайта на информационната система за състоянието и развитието на научните изследвания в научните организации и висшите училища. Въвеждате вашето име и парола, ако сте излезли от системата. Анкетата е достъпна по няколко различни начина. Има препратка в основния текст, присъства във вашето меню, има и в основното меню. Да кажем, че ще изберем от личното ви меню. Анкетата представлява множество затворени въпроси с възможност на няколко места да качите файлове и да предоставите малко числови данни. Въпросите са на брой 15. Има, да кажем, приблизителната дялове на типовете научни изследвания, извършвани от организацията, да кажем 70, 30. Както и до сега, числовите данни ги въвеждате като числа без спейс, без допълнителни, няма нужда да добавяте процент, няма нужда да добавяте лева или нещо друго. Избор от списък, разбира се, това е бързо. Имате възможност, има ли организацията отделен документ, може да дадете да изберете файл, който да прекачите. Избирате трансфер, за да бъде качен файла и той вече е част от анкетата ви. Да, може да добавите името на звеното. Отново множество въпроси, няколко въпроса с избор. Степенуването на фактори, необходими за успешна пазарна реализация на научната продукция, подредете ги с числа от 1 до 7, мисля, че сте. И ако сте избрали друго, ви молим за уточнение. По отношение на въпрос номер 12, тъй като подобна информация не е събирана през последните 5 години, тук се очаква да въведете бройките на определен брой създадени научни продукти с потенциал за комерциализация, към колко от тях бизнесът е проявил интерес, броят на договорите, които сте подписали, заявки от бизнеса за комерциализация и евентуално, ако имате приходи от патенти, полезни модели и други форми на защита на интелектуална собственост. Също едно дялово разпределение в проценти. Дори да не сте точни, не е от особено значение. Приблизителни процентни дялове е напълно нормална информация. И след последните въпроси е дали имате собствен маркетингов профил. Може да отбележите множество отговори. Ще ви благодаря, ще ви бъде полезно, ако може да качите в електронен формат някой от тези профили. Както казахме, след като изберете файл, избирате трансфер, за да бъде качен той към анкетата и когато сте готови, давате изпрати. Анкетата се попълва само веднъж. Ако вече сте я попълнили, тя е готова и може да видите попълнения формуляр, чисто като преглед. Това, което попълнихме с файловете, които качихме. Това е по отношение на анкетата за научния маркетинг.